сега ще проверя. На. Човек, бе, човек. Те неща от Мелни. Нико, не Силвия. Баба, я ми го отвори. И хора днес, сега ще проверя от всичко и ще му казвам не знам. И ще му казвам нещо ли е хубаво, ли не е хубаво. И хора, може да го купувате някъде, ама не знам Леля, Сила и Митко и Мелни къде го купиха. Сигурно от Левен. Ба, какво става, бабо? Гими. Извинявам се, хора. И първо ще проверя от чудолечето. Давам чудолето от тук. That's it, Nada. That's it. Безкрайно това. Вижте. Да. Сега картофките от Макдоналдс, от Уендис пише. Давам му 5 на 5. Чакай, не мога да го изкарам. Извали се. Бабо, я виж какво е. Абе, камиона работят там на магазин. Хора, сега ще проверя бургерче. Правя такъв лича. 0-0. Мисля, че това е хот-дог. Много е бавно как го дъвчеш, хора. Така. Това е моят бургера. Хора, аз не знаех, че имаше една малка вилича даже. Бабо си има една малка виличка. Яйче. Почвам, че не е. Пича. С червеното и зелено нещо. Ето ги пичата. Проверете. Проверете колко е вкусно. О, не! Хора, харесвам ли ти? А на мене не. Познайте какво следва.
Количка. Количка светла. Ето ги малката количка за рилени бомбони. Чакай малко да пия. Има вкусна кола, хора. Има вкусна количка. Ама не и газирано. Всички знак колите са газирани. И хора, познай кой победи.